Здравейте, аз съм Пчелов HD и сега ще снимам евента в Delta PvP, който след малко започва. Ето, вече започна, чупя честовете. Вижте, вече си взех 4 лега. Вижте колко много хора идват. Също така може да си вземете и Bedrock, както всичко, което хванете. Всяка броня, която хванете тук е фулка. Защо не чупат, бе? Има някакво забавяне, защото постоянно някой пуска бот атак. И е гадно. Ето, евента започна пак. Защо толкова се бавят? За какво подялите на никой не му трябва лева? Питвам се да взема нещо, да. От тук може да се вземат много фулки. Дано да има PvP евент, защото ако има задължително ще снимам. Как мога да се бавя толкова точно, когато снимам? Чупат набързо тия честове или... Не ми трябват XP ботълки, не ми трябват. Хайде, да. Ще взема още нещо, надявам се. Да, късметлия съм, взимам доста фулки. Така. Ето и още. Взех и доста Bedrock. Не е доста, но е Bedrock. И много фулки. Вие си казвате, че всеки ден всеки има по много фулки, но не е точно така. Защото не всички могат да дойдат на евент. Все пак 8:30 е. Взе 16 лега, не е много, но е нещо. Така, много чупят, супер. Поне сега се разбързаха малко. Е така, колко много фулки взех. Така. Това е Warp Sprint евента.
който следва след чупенето на честовете. Има едно място, където дори не знам как да мина, но все пак ще снимам. Трябва да минаш пред препятствия, да гледаш да не падаш в лава, вода, има всякакви кактуси. Тук изглежда лесно, но не е чак толкова лесно. Ето тук как минават, как минават. Това се чуди от толкова много време. Просто не знам как минават от тук. Най-вероятно не знам просто как минават. Ето откъде не е нагоре, откъде трябва да мина тук за Бога. О, ето, успях някакси да мина. Ами сега, какво трябва да направя? Свърши. Другото е Warp Sand. Ами тук копаеш в пясъка и намираш честове, от които взимаш разни неща. Най-вероятно няма съм от първите намерили честовете, но... намерих го, ето го. О, фулък. Добре. Не, как ги обират? О! Добре, продължавам да копая. Значи трябват ми няколко такива. Готово. Не, да, фулъка. Сега просто ще копая и след малко ще трябва да ходим на другия евент. Честно ви кажа, не обичам много този евент, защото лагва. Всеки чупи и става гадно. Давайте, какво да даваме, свърши вече. Няма търса и последния чест сега. Те чакат само да оберем всичко. Как ще оберем всичко? Можел съм да ги чупя. Така. Тези честове е пълно с ненужни неща, като тези полшенки. Няма джем бустки, а само тези. Все едно снага свин.